Не искаме българската финансова независимост да бъде унищожена, че искаме да запазим българския лев и че в момента имаме един много простичък избор. Или свобода, или евро. Нямаме друг избор. Ние сме тук, за да защитим свободата си. Всички, които са участвали в безредиците, ще понесат последствия, имайки предвид, че има и записи на случващото се пред сградата на Европейската комисия. МВР и българската държава няма да позволят повече подобни протести да прерастват в изстъпления, в вандалски прояви и в анархия.